Като собственик на малък онлайн магазин и създател на видеосъдържание, свързано с часовниците, при около 4 години се впуснах в търсенето на компания, която да ми предложи нужните услуги, за да мога да стартирам. Следователно, по това време, след доста търсене, се спрях на JumpBG, като причината за това беше проста и много важна за мен. Свързах се по това време директно по телефона с тях, като от другата страна ми вдигна един много любезен господин, който много просто ми обясни какво би им било необходимо за нуждите, които имах по това време. Като това беше много важно за мен, защото следващите няколко месеца след стартирането аз щях да изграждам сайта. Като за човек, който няма абсолютно никакво понятие от такива работи, той им помогна много. И като човек работиш на две места, всичкото изграждане, което правих по самия сайт, се случваше от периода около 8-9 до около 2-3 часа в продължение на 2 или 3 месеца. Като, разбира се, аз играех ролята на човек, който прави абсолютно всичко, вместо екип от хора. И това всичкото беше много объркващо, но е друга тема. Това, което още по това време ми направи впечатление и също така бяха изключително отзивчиви от екипа, бяха, че въпреки, че се случваше всичко това в буквално късните часове, около 12-1 часа, те бяха отзивчиви и проблемите бяха решавани съвсем на време, като в повечето случаи се случваше даденият проблем, с който разполагам, да бъде решен в рамките на 10-15 минути. В много редки случаи това се случваше до сутринта. Като това е нещо, което наистина много оцених във времето и буквално докато си преглеждах отворените теми, които имах към тях за периодът от около 2 години, съм се възползвал от тяхните услуги повече от 12 или 13 пъти, което въобще не е малко.